президентът назначи ново служебно правителство. Исторически ден, вече е ясна и окончателната дата на изборите. Забавени компенсации. Бизнесът настоява държавата спешно да вземе мерки. Започваме новините на 11 май с мен Йоана Ангелова. Добър вечер! С укази на президента Румен Радев от утре 45-ият парламент отива в историята. Новите избори ще са на 11 юли, а също от утре страната ще бъде ръководена от служебен кабинет. С премиер генерал Стефан Янев. В състава на правителството има познати лица, знакови назначения и без големи изненади. Министерството на вътрешните работи поема Бойко Рашков, бивш директор на Националната следствена служба. Министър на отбраната е Георги Панайотов, бивш посланник на България в ООН. Правосъден Янаки Стоилов от БСП. Социалното министерство ще ръководи Гълъб Донев, министър със същия ресор и в правителството на Огнян Герджиков. Здравното министерство поема доктор Стойчо Кацаров, основател на Центъра за защита на правата в здравеопазването. Финансов министър е Асен Василев. Министър на икономиката в служебното правителство на Марин Райков. Външен министър Светлан Стоев, посланник на страната в Дания. На културата Велислав Минеков, един от участниците в отровното трио. А на туризма Стела Балтова, със същия ресор в служебното правителство на Огнян Герджиков. Това е шестият служебен кабинет в новата ни история. А кой е генерал Стефан Янев, който ще бъде служебният премиер в следващите няколко месеца? Вижте. Стефан Янев не за първи път влиза в Министерския съвет. Изпълнявал е длъжността вице-премьер и министър на отбраната в служебния кабинет на Огнян Герджиков през 2017 година. Може би е време да кажем, че сме на ръба. Българските летци, които изпълняват ежедневно тази задача по охрана на въздушното пространство, летят при много нисък стандарт. Те не достигат никакъв стандарт. Единствено разчитаме на техния професионализъм и, да го кажем честно, на късмет. Стефан Янев е на 62 години, родом от пловдивското село Поповица, владее три езика. Възпитаник е на Висшето военно училище в Шумен и на Военната академия в София. По това време вече е командир на дивизион. През 1996 година е назначен за експерт по международното сътрудничество към Министерство на отбраната. Офицер е и в Департамента по планиране и програмиране в Белгия. През 2005 година се дипломира от военния колеж към Националния военен университет в Вашингтон, САЩ. В същата година става началник на департамент трансформации в центъра на НАТО за борба с тероризма в Анкара. От 2007 година до 2010 е директор на дирекции в Министерство на отбраната. През 2011 година работи като военен аташе в САЩ. На 2 май 2014 година става директор на военния университет Васил Левски, а на 9 юни е освободен от длъжност и от военна служба. Как реагираха парламентарно представените политически сили на новината за състава на служебния кабинет? Вижте. Най-големи очаквания към служебния кабинет имат най-малките в 45-я парламент. Майя Манолова се надява временните министри да продължат ревизията на управлението на ГЕРБ и отправи конкретни препоръки към почти всички министерства. Първия ден, в който Борисов не е премиер, ден за поздравления. Оценката на служебния кабинет Изправи се мутри вън ще даде, след като видим каква е степента на ангажираност на министрите от служебния кабинет с сигналите, с които се занимаваше комисията по ревизия. Според Ива Митева от Има такъв народ обаче, животът на служебния кабинет ще бъде много къс и време за ревизия няма. Основната задача на служебният кабинет е да подготви изборите. Да подготви едни наистина честни и прозрачни избори. Предполагам и на вас вече ви е дотегнало да чувате тези думи. Не искам да звучат клиширано, но наистина това ни трябва на всички. А от Демократична България са категорични, че не бива да се действа реваншистки. Очаквам добро управление от това правителство на първо място. Не мисля, че трябва служебното правителство да бъде ангажирано с реваншизъм, а защото то ще се превърне в самостоятелен играч в предизборния процес, а не това е целта. И БСП очаква служебното правителство да не се занимава с лов на вещици. 2017 имаше ли реваншизъм? Тъй като чух политическа партия ГЕРБ, на какво се надяват, нали? Служебното правителство нямаше...
и мисъл за реваншизъм тогава. А на въпроса защо в понеделник Румен Гечев определи като нелогични очакванията членове на БСП да влязат в служебния кабинет, Коян Парогов отговори така. Очевидно, че не е бил посветен. Ние го взехме на заседание на Националния съвет като решение, така че не е изненада. От трибуната на Националната конференция на ГЕРБ, премиерът в оставка Бойко Борисов пожела успех на служебното правителство. Но всъщност то няма да е отговорно за нищо. Защото то пряко ще се ръководи от Румен Радев. Така че и тук ще видим какви са им възможностите. Съставът на служебния кабинет ще бъде обнародван в извънреден брой на Държавен вестник в сряда. Оставаме на тема политика. Рокади. Понижение и повишение в партийната йерархия на ГЕРБ. Партията проведе национално събрание онлайн без присъствието на медии. Томислав Дончев и Даниел Митов сменят Йорданка Фандъкова и Димитър Николов като заместник-председатели на ГЕРБ. Борисов обясни рокадата с необходимостта кметовете да се грижат за градовете си и допълни. Предстоят ни два много тежки месеца срещу много, много пари, които са изправени срещу нас. Парите на олигархията. Единствено делегатите от Бургас гласуваха срещу промените. За 0, против 12, въздържали се 38. Това не е несъгласие, това е оценка на работата на господин Николов и ние му даваме нашата морална подкрепа. Фандъкова и Николов запазват местата си в изпълнителната комисия на партията, но от нея отпадат Красимир Вълчев, Менда Стоянова и Пламен Нунев. В изпълнителната комисия влизат още Иван Тотев, Деница Сачева, Тодор Кръстев, Вежди Рашидов, професор Костадин Ангелов и Елтер Садъков. Приказките, че нямало ляво и дясно, можем да ги забравим. Това са политически лакардии, които ги говорят хора, които нищо не разбират от политика и сега стъпват. И председателят на ГЕРБ и новият му заместник упрекнаха президента Румен Радев за геополитическата му ориентация. Те коментираха през съобщение от президентството за онлайн среща на източния фланг на НАТО, където е обсъдена темата с намесата на Русия в региона. Българският президент не само е скрил декларацията, а се опитва да играе някаква мошенническа игра на тука има, тука няма с геополитическите позиции на България. Те се опитват нещо, което не могат. Едновременно флирт с Русия, в същото време, когато президента Байден говори на тази среща на G9 и се приема декларация, не можеш да кажеш. Нямаш мъжеството, нямаш дигнати умрук там и да кажеш, чакай, аз не съм съгласен с тази декларация. На финала Борисов атакува новите партии. Целта на едно политическо състезание е да управляваш. То не е да свалиш някого, да си против някого или да си опозиция. С тези избори народа им даде да разберат и на едните и на другите, че иска да ви има, не иска да ви изчегъртат. А комисията по ревизия коментира така. Все едно арбитражен съд между бизнесмени. Борисов определи като успех преодоляването на миграционния натиск, влизането в чакалнията на еврозоната и избягването на пълен локдаун в страната заради коронавируса. А Конституционният съд обяви, че разпоредбите, с които беше създадена фигурата на прокурор, разследващ главния, противоречат на основния закон. Така идеята на предишния парламент става невъзможна. Решението днес е взето с 11 гласа на особено мнение само съдия Филип Димитров. Разпоредбите от Наказателно-процесуалния кодекс и Закона за съдебната власт бяха атакувани пред Конституционния съд от президента Румен Радев. А сега към случаите на COVID за денонощието. 1078 са новите случаи на заразени с коронавирус у нас. През последните 24 часа са направени близо 16400 теста. Излекуваните за същия период са малко над 3000 души. Починали са още 116 от диагностицираните. Това са данните от националната система. А сега, хотелиери по Черноморието все още чакат обещаните им от държавата COVID помощи. Извън туристическите дестинации, пък хотелите в много градове въобще не са успели да се възползват от мярката за компенсация. От туристическия бранш настояват за удължаване на мерките до края на годината.
Атанас е управител на хотел по Северното Черноморие. Споделя, че никога ситуацията не е била толкова тежка. В момента държавата вместо да ни е майка, тя ни е мащеха. 350 хиляди лева да имаш да получаваш от държавата си и един лев да не получаваш, това е не само неразбиране, това е умишлен рекет. Атанас продължава да трупа кредити, за да спаси бизнеса си. Изгубила вяра в подкрепата от държавата. Аз не вярвам в тези мерки. Мерките, които, програмите, които съм спечелял, не плащат. Другите мерки са синекурна работа. Това е заблуда. Нищо сериозно няма. Хотелиерите се надяват мерките да бъдат изплатени по предназначение, но не са особено обнадеждени в настоящата политическа криза. Помощта е помощ, когато е необходима. Оправданията на правителството бяха, че нямат хора достатъчно, че било не едикоси. Забавянето на плащанията сега са проблем, тъй като предстои летния сезон, кредитите не се отпускат така. Не се отпускат нормално. Бих казал, че много от случаите те буквално се отказват, тъй като бизнеса, ресторантьорство, хотелерство, общо взето туризма е обявен като, бих казал, рисков. Според Българската хотелиерска и ресторантьорска асоциация, хотелите са особено ощетени. Хотелерството не беше компенсирано по никакъв начин. Те не получиха субсидия, не получиха процент от оборота, не получиха нищо, освен това подпомагане на работната сила. Извън курортните места, ситуацията по градовете е още по-осложнена. Всички, които са разположени в градове като нашия, град Русе, не можаха да си подадат документите и няма и как да ги подадат по простата причина, че те нямат клиенти. Нали, много от клиентите са командировъчни. Ние не сме туристическа дестинация, както СПА и уелнес туризма. Хотелиерският и ресторантьорският бранш настояват за удължаване на мерките до края на годината. САЩ разрешиха използването на ваксина срещу коронавирус на Pfizer при непълнолетни от 12 до 15 години. Решението е на Агенцията за контрол на храните и лекарствата. До този момент ваксината можеше да бъде прилагана при хора над 16 години. Това е първият такъв препарат, разрешен за използване в страната при тази възрастова група. Очаква се прилагането му да започне в четвъртък. Смята се, че това е важна стъпка към безопасното връщане на децата в училище. Според здравните власти отвъд океана, при тях са регистрирани около 1 милион и половина случая на коронавирус при непълнолетни между 11 и 17 години. Водещата тема от света. 8 души, сред които 7 ученици и един учител, са били убити, а повече от 20 са ранени при стрелба в училище в руския град Казан. Според първоначалната информация, нападателят е задържан. Кървавият инцидент се разиграва в училище номер 175 в руския град Казан. След като чуват изстрелите, някои от учениците са скочили от третия етаж на сградата в опит да се спасят. Президентът на Татарстан, Рустам Миниханов, потвърди смъртта на 7 осмокласници, 4 момчета и 3 момичета, както и на учителка. Според информация на руските медии, нападателят е 19-годишен бивш възпитаник на гимназията в град Казан. Някои източници съобщиха за втори нападател, но по-късно информацията бе опровергана. Нападателят е студент в местен частен университет. Прекъсвал е обучението си заради невзети изпити. Преподавателите му го описват като тих, спокоен и неконфликтен. Прежде всего, большая беда. Мы потеряли 7 детей. Преди всичко това е голяма трагедия. Загубихме 7 деца, ученици в 8 клас. 4 момчета и 3 момичета. Те загинаха тук, на третия етаж. Към момента още 12 деца и 4 възрастни са в болница. Терористът е арестуван. 19 годишен има регистрирано оръжие. Не са установени съучастници. Разследването вече тече с пълна сила. На семействата ще бъде оказана необходимата помощ. Днес е трагичен ден за цялата ни страна. Президентът Владимир Путин разпореди да бъде оказана помощ на семействата на пострадалите и да бъдат въведени по-строги правила при продажбата на огнестрелно оръжие на цивилни. Днешните заседания на руското правителство и на Държавната дума започнаха с минута мълчание в памет на жертвите. Утре в Република Татарстан е ден на траур.
Европейският съюз и Съединените щати призоваха за намаляване на напрежението в Израел. Съветът за сигурност на ООН се събра на извънредно заседание, като обявиха, че са дълбоко разтревожени от ескалацията на напрежението в Близкия изток. Над 20 души загинаха, а десетки други са ранени след ракетни обстрелки между палестинци и Израел. Повече от 300 ракети са изстреляни от ивицата Газа, а от своя страна израелската армия съобщи за 130 поразени цели. Премиерът Бенямин Нетаняху коментира, че палестинските групировки, контролиращи ивицата Газа, са прекрачили границата. Турция осъди действията на Израел. Военен конвой на НАТО се загуби в Русе. Тежка техника, 10 транспортьори и камиони преминаха през граничен пункт Дунав мост при Русе. Машините идват от Турция и ще участват в натовските учения «Непоколебим защитник» и «Благороден скок». На път към Дунав мост обаче около Цар Калоян един от камионите се е повредил и е бил изтеглен от буксир. Другата част от конвоя се е заблудила и не е хванала правилния път към граничния пункт. Гледката бе особено зрелищна за русенци. Състраданието и милосърдието на десетки българи върнаха към пълноценен живот мъж, който загуби крака си след коронавирус и се нуждаеше от скъпа бедрена протеза. Само за месец семейство Грозеви от Горна Оряховица събраха от дарителска кампания непосилните 65 000 лева. И днес Стефан отново ходи и може да шофира. Вижте историята на Стефан, за която ви разказвахме наскоро. Как се превръща в приказка за надежда с щастлив финал. Миналият декември 52-годишният Стефан Грозев от Горна Оряховица се разболява от COVID-19. Вирусът поразява кръвоносната му система, образуват се съсираци и за да спасят живота му се налага бедрена ампутация. Сумата за протеза е непосилна и семейството обявява дарителска кампания за набиране на средства. 30 януари аз излязох през моя фейсбук профил с призив към зов за молба за закупуване на протезата, която според офертата беше 64 500 лева. Сума, която е тотално и крайно непосилна за по-голямата част от хората, разбира се. Животът на Стефан се преобръща напълно. Той се превръща в инвалид, който се учи да живее с един крак. За огромна радост на семейство Грозеви обаче, за месец нужната сума е събрана. Благодарение на колеги, на приятели, на съграждани, на добри хора от България, от Испания, от къде ли не. И стана така, че на 8 март Стефчо влезе за протезиране. След 2 седмици престой той беше вдигнат на крака и той проходи. Благодарение на добрината у хората. Стефан се връща към пълноценен живот, освен че ходи отново шофира. Ами, близо вече 4 седмици съм с протезата. Опитвам се, нали, да се науча да ходя с нея, понеже устройството е електронно и трябва да бъде управлявано, но е чуждо тяло и е малко трудно, нали? Не може да стане веднага. Изминал съм си вече над 3000 км с новия автомобил. Драматичната история се превръща в приказка на надеждата и милосърдието. Чувствам се прекрасно и искам да благодаря на нова сметка на всички колеги от фирмата, на приятели, които участваха с големи и малки суми. Само и само, нали, да се постигне целта за събирането на не толкова евтената протеза. Борбен и упорит Стефан е пример на близки и непознати, че не трябва да губим надежда и в най-тежките ситуации. И споделя, че съвсем скоро ще е готов отново да се върне на работа. Наистина вдъхновяваща история. Сега продължаваме с темите от Уебзона и Криси Борисова. Добър вечер, незаменими зрители на Уебзона. Виждам, че отново сте направили правилният избор да бъдем заедно и тази вечер, така че да започваме с това, за което екранът ни е събрал. Напоследък фотографията живо ме вълнува. Затова и ще ви задам въпроса. Ще станат ли безогледалните камери масови? Някои специалисти смятат, че този преход е толкова фундаментален, колкото преминаването от апаратите с лента към дигиталните. Огледално, рефлексно
техните фотоапарати използват вътрешно огледало, за да отразяват светлината от обектива в визор, за да може фотографа да композира снимките си. Когато натисне бутона за снимане, огледалото се извърта и затворът се отваря, излагайки филма на светлината. При прехода от камери с филм към дигитални фотоапарати бе заимстван дизайнът на огледално-рефлексните устройства. Сега една от големите фирми експериментира в посока на това дали огледалото е всъщност полупрозрачното огледало, което праща част от светлината към визиора с цел кадиране, а другата част от светлината преминава директно към сензора за изображения. Има известни разногласия между професионалните фотографии и ние ще проследим докъде ще се стигне. Нека отидем сега и да си направим една снимка в новите ресторанти, които се намират къде? В самолетите. Примери за такъв тип места за хранене вече има по цял свят. В Индия дори вече работят два много известни подобни ресторанта, единият от които предлага само веганска храна. В Нью-Йорк пък в самолет сервират бургери. Интериорът е променен, като максимално се доближава до обстановката в обикновен ресторант. Една от японските авиокомпании до такава степен е променила интериора, че някои от ястията стигат цена от 500 евро. Както се казва, който не иска да яде, нека да пуши цигари. Защо ли? Притеснителна статистика сочи, че броят на изпушените от британците цигари по време на локдауна се е повишил. Изследванията сочат, че по време на ограничителните мерки анкетираните са пушили средно по 11 цигари на ден. След въвеждането на няколкото локдауна, консумацията се е повишила с 16%, достигайки 13 къса на ден. 15% от пушачите възнамерявали да загърбят вредния си навик в края на локдауна. Но кога ще е той, не е ясно. Около половината от респондентите имали намерение да намалят цигарите, когато се върнат на работа. Но една трета от пушачите потвърдили, че ще продължат да пушат повече, дори и след като приключи извънредната обстановка. Ще завърша с някой, който не пуши и не се храни в ресторант, а бяга. И то бяга от зоопарк в северната част на Китай, заедно със своите събратя. Жителите на град Ханчжоу, разположен на около 160 км югозападно от Шанхай, още в четвъртък са се сблъскали с един от избягалите хищници. Те са си помислили, че животното е избягало от близкия зоопарк. Управата на зоологическата градина първоначално е отрекла да им липсват животни. Но в събота са съобщили за временно затваряне на парка по съображения за сигурност. Мили зрители, оглеждайте се и бъдете внимателни, защото не се знае това лудо време докъде ще ни отведе. И не забравяйте, че животът не е да намериш себе си. Животът е да създадеш себе си. Останете с TVN и всичко най-интересно и любопитно. Хубава вечер! Така се разделяме. Вие останете с прогнозата за времето. Пожелавам ви хубава вечер.